Бог улавя по неусетен, по необикновен начин души тя. Иска да спаси всички, обаче казва свободна воля, трябва да го видя да пристъпи, че иска, значи. Молили са се учелници, постници, светии, значи, и откровения им дава. Виждат или чуват, казва, искам да спася всички, но не иска, аз чакам. Казва, чакам ги. Мисля, както ти сега чакаш, нещо подобно и с него. Чакам да види, защото свобода е дал. Избираш. Значи, той може да употреби насилие. За един миг може да сложи, както казах днес, всичко в крак и всички да ни вземе горе при него. Всичко е по негов план. Всичко и добро и лошо става по него за спасение на целия човешки род. Цялата планета, цялата земя.